Жена? Къде е яденето, ма? В магазина. Какво? Кокълче. Не ми е останало време да сготвя. Цял ден ти чисти мизериите вкъщи, косми има навсякъде по земята. Не да знам, плешивяваш ли, какво става? 5 перални съм пуснала днеска с твоите миризливи гъщерезони. Че що ли сготви? Ами, ако не трябваше да ходя на работа, щях да сготвя. Какво толкова сложно има? А ти си мислиш, че е много лесно да вършиш всичко, така ли? Ми да. Какво правиш по цял ден? Нищо. И инстаграм, кафенци, дракони и после пак нищо. Айде като е нищо. Утре ти ще останеш къщи да правиш нищо. Обаче искам като се върна да ме е сготвено нещо. Меч хубаво, тъкмо един ден ще се почина от коли. Обаче ти ще трябва да отидеш на работа вместо мен, нали ти е ясно? Мишина бе, колко му е. Той без това всеки път, като се обаля в сервиза, какво правиш, мило? Нищо. То май ти нищо правиш, така че няма да ми е трудно. Ще видя колко ще е лесно. Аз ще го правя, въпросът ти как ще го правиш. Ще го правя, само стой и гледай. Какво се готвя на вечеря? Вечеря. Кекс. Кекс звучи някак справилно. Кекс ще бъде. Така, сега да видим какво ни трябва първо. Трябва ви форма за кекс. Форма за кекс. Какво представляваш формата за кекс? Една кръгла беше така. Ще да потърся. Добър ден. Коста, къде е майстора? Къщи, готвя. Аз съм майстор. Казвай кой искаш. Как така ти ще си майстора? Ти си жена. Моля? Това е тази дискриминация, мисля, че не мога да ти оправя колата ли? Не бе, аз просто, защото аз с другия майстор имахме уговорка и затова викам какво става. Той кога ще дойде? Никога! Ай, вкарвай тази барак. Ти сигурна ли, че може да я вкараме? Да не вземат нещо, че се скарат. А ти искаш ли да имаш кола или не искаш? Така, форма за кекс намерихме. Сега какво друго остана? Трябва ви миксер. Миксер ли? Какъв миксер пък сега е? Ако беше това нещо миксер? Кай сега кой има на тази кола, младеж? Ами виж сега, значи тя има проблем с EGR-а на турбото, на възвратния клапан на помпата, на задната полоска на левия диференциал. Ага. Добре. Коста, ще закачаме ли? Да, ще закачам. Чакай малко, чакай сега. Я пак кажи кой имаш. Проблема е с EGR-а на турбото. Чакай, по-бавно. Тая дума егемера, как точно се пише? EGR. Тъй кажи, бе. Така, едната бъркалка я намерих, обаче другата не мога да я намеря. Нито оная простотия, където се пъха в контакт. Няма ли някоя лесна рецепта за кекс без тия бъркалки и миксери? Чай ще се обърна на майка ми, тя със сигурно ще знае. Ало, майко, кажи ми някоя лесна рецепта за кекс. Знам една такава. Супер! Значи първо
ти трябва миксер. Не, остай. Ще се обадя на баба ми, тя сигурно ще знае някоя лесна рецепта за кекс без миксер. Олио, сол, захар, Чао. пипер. Ало, бабо, здрасти. Кажи ми някоя лесна рецепта за кекс без миксер. Ало? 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 Кой се обажда? Ало, бабо, аз съм, бе. Телефонни измамници. Какво става, бе? Ало? Ало, бабо! Ленче, здравей! Бабо, аз съм Иван! Ванче, ти ли си, ма? Да не си болна? Защо ти е такъв гласа? Бабо, аз съм Иван, внука ти! Кире, ти ли си, бе? Имаш да ми връщаш 5 лева, нали не си забравил? Как се фаща това нещо? Тук нищо не мога да направя. Това се развива с ключ номер 13. Имаш 13, нали? Чакай, сега ще видим. Къде пише кой? Ама така, да видим и с клещи става. С клещи, добре. Най-добре. Кой номер клещи ви трябва? Шегувам се. Само да питам, клещи си бяха едно такова като щипалка, нали? Да. Знаех си. Явно, че кекс без миксер няма да стане. Обаче как без тая горната мания? Чакай малко. Аз в сервиза трябва да имам такова нещо. Знаеш какво? Дръж ме, ей тук ми свети, ей тук. Дай малко по-наблизо. Ама това не е... Това е за... Добре, пробвай да го отвинтиш. Не, няма как да стане, затова трябва специален ключ. Давай, аз ти казвам, ще го отвинтиш, бе. Ама не, това е специален ключ, който Дай няма с как ръце, да го направим с... Дай, аз ще държа, ти ще таковаш. Айде, отвинтвай. Добре. Да, бе. Айде, готово е. Пали? Ще наистина се оправи. Нали ти казвам, бе? Браво! Не мога да повярвам, че се оправи. Я кажи, колко ти дължа? Колко? 10 лева. 10 лева? Не, шегувам се. 5 лева. 5 лева! За това! Добре, да е хубаво, айде, колкото ти е на сърце. Не знам. Ето, поне 20. Заповядай. Мерси. Ама няма защо.
тук стария майстор ми взимаше по 100 лева за всяко нещо и накрая нищо. Родителите ти не умеят да използват телефона си или проблемът е самият телефон. Защо? Тук стария майстор ми взимаше по 100 лева за всяко нещо и накрая нищо не оправяш. Предната седмица 10 пъти поне съм идвал, 1000 лева съм оставил на майстора и пак не можа да оправя тази кола. 1000 лева си му оставя. Но харесала съм си тия ботички. Миличка, нямам никаква работа в сервиса. Чудя се как да свържа двата края. За едно масло не идва да им сменя. Даже малко ми е неудобно, ама... Айде да ми дадеш 10 лева заем. Добре, ще дам. Последните са ми до заплата, ама ето, заповедай. Много ти благодаря, миличка. Аз ще го оправя с него. Следващия! Ай, кой ми съм полишкарва тази кола? Да, аз съм майстор, айде! Това кекс мирише на бъб с зеле, бе. Жената се прибира. Мали, какво ще правя? Не съм направил нищо за ярение. Жена! Къде ме е яденето? Къде е яденето? Къде е яденето, попитах? Трябва... Ти да го сготвиш. Моля. Какво каза? Обаче чакай. Имаме добра новина. Докато готвиш, съм ти взел да си похапваш кубети. Та-да! Това не е добър вкус начо чиз. Да, точно това е, да. Даже имам две. Едно за теб и едно за мен. И двете са за теб. Много са вкусно. Добре, айде простено, че аз ще сготвя. Едното готвене не е голяма работа. Поне дрехите си ги прострял, нали? Дрехите ли? Ама и дрехите ли трябваше да изпера? Забравих за прането. Добре, приемам извинението. Я само да питам тук за едни 1000 лева. Приятели, новият вкус на кубети начо чиз може да оправи доста неща. Обаче си трябва малко старание. Поне малко. Ама пък са много вкусни. Така е, пак. Опитайте ги, ако още не сте. Вече може да гледате Байван 1 онлайн. Къде? В
в netera.tv. За всички онези, които са го пропуснали или имат желание да го гледат още веднъж, влезте в netera.tv и гледайте филмът.